ефир. И да, чухте, от БСП продължават да искат третия мандат. Искат го и от Има такъв народ. По тази тема, но не само, ще говорим сега с Станислав Балабанов, депутат и заместник-председател на парламентарната група. Здравейте! Добро утро, здравейте! Да започнем и с вас с оценката на случилото се в Елин Пелин и реакцията на властите. Отсъства държавата. Това наблюдавам от редица трагедии, които се случиха на нас като общество в последно време и покрай пожарите и това, което се случи в Елин Пелин. Да, това в Елин Пелин беше частен случай. Но не мога да повярвам как, докато държавата даваше изявления пред медиите, отзад хората, които се бориха с трагедията, трябваше да ползват личните си контакти и да търсят помощта на частни пожарни, за да гасят това бедствие, което се разиграва в този склад. Изказвам поредните си съболезнования към загиналите. Но нали разбрахме, че пожарникари дори с риск за живота си са влезли, за да спасяват хора в един много ранен етап. Така че смятате ли, че точно това са хората, които заслужават вашата критика в този момент? Общо взето липсва организация на високо ниво в държавата. Нямаме държава, нямаме работещи институции. В момента са изпаднали в една политическа криза, в която един служебен кабинет, който по презумпция трябва да просто да организира предстоящи избори и по принцип да се занимава с произвеждането на избори, носи отговорност за някакви неща, няма комуникация и липсва комуникация между тях. Разбира се, конкретните хора, които са по тези постове, по-скоро слушат партийни нареждания, тъй като служебният кабинет по останалата конституция в този си вид е тясно партийно зависим. И въобще в цялата тази обстановка, разбира се, че няма кой да излезе с лицето си да каже, аз ще понеса политическата отговорност или аз не се справих. Да, то сигурно и вие няма кого да посочите в този случай. Но ще поговорим за шансовете за редовен кабинет след малко, но искам да продължим от там, откъдето спряхме с господин Зафиров за конституцията. Според вас, политическо или юридическо беше решението на конституционните съдии? Тежко политическо. Защо? Има фактология по темата. Последните двама конституционни съдии, които встъпиха в своите правомощия, бяха политически представители. Един е доста ярък политически представител. Той вчера Бойко Борисов. Това е начинът, по който избират съдии в конституционния съд. Да, шеф на парламентарна група, който гласува ясно по партийно нареждане в зала по отношение на промените в конституцията. Отдавна се съмнявах, че ще вземе различно решение като конституционен съдия. Визирам Десислава Атанасова. Знаете обаче, че закона за конституционния съд не предполага отвод или не изисква отвод при такава една ситуация. Говорим за морала, защото в крайна сметка решението, което остави служебния кабинет под формата, в която е в момента, сливайки зависимостите на властите, показва, че всъщност то даже няма и решение, тъй като е равен резултат. 6-6. Да. Тоест, те не казват, въпреки че е противоконституционно това решение, те не казват, ние решихме. Те просто не можаха да се разберат защо. Защото иначе щяха да са в полза на тези, които са по-независими в случая. Но с присъствието на такава като Десислава Атанасова, такъв като господин Белазелко, който пък беше номинация на този, който седна да пише с Делян Пеевски конституцията, Христо Иванов, видяхме какъв е резултат. Другите неща логично паднаха, защото те бяха от правомощията на Велико народно събрание. Само секунда, ще продължите мисълта си. Знаете обаче, че тази част от промените в Конституцията, които са с 6 на 6, говорим за служебния кабинет, вие отново имате възможност да внесете жалба в Конституционния съд, за да бъдат отново разгледани. Те мислите ли да го направите? Ние имаме много възможности, каквито ни позволява закона. Въпросът е, че в момента така е разположена властта в Конституционния съд, че виждате, че е почти невъзможно, докато продължава да има съдии, които са зависими. Вчера го слушам Бойко Борисов излиза и казва, че Десислава Атанасова никога не му е била дясна ръка. Той преди, нали си спомняте, когато станаха номинациите по закона Магницки, спря да познава и Владислав Горанов. В каква държава сме изпаднали ние? Десислава Атанасова, която стана в зала и каза, защото си спомняте гласуването тогава в зала, беше лично. Ставаш и казваш за или против и изказваш някакъв аргумент в едно изречение. Аз бях сигурен, че нямаше да гласува по различен начин в момента, просто защото не защото тя не иска, а защото просто някой ще се обади преди това по телефона и ще каже, това ни устройва в момента. Означава ли обаче това, че няма да атакувате тези текстове, които вие определихте като политическо решение, т.е. оставянето им по начин, по който са в момента? Ние, спазвайки закона, ще правим каквото е необходимо от наша страна. Въпросът е, че това е огледало към цялото общество, което трябва да се погледне в него и да разбере, че държавата отдавна е потънала и е тежко зависимо от интересите на няколко партийни лидери,
които имат болно его. Тоест, наблюдах, това е резултата от хора, които в последните години имаха една единствена амбиция. Да назначат близките си, познатите си и хората, които ще натискат бутони на високите постове в държавата. Обществото остана за пореден път излъгано и обществото остава да виси с надеждата някой да започне да мисли и да работи в негова полза. Но господин Балабанов, вие казвате, обществото иска да работят политиците в негова полза. Това не включва ли и желанието му да живее в една по-справедлива държава, с работеща съдебна система, с един независим главен прокурор? Вие бяхте критици на тези текстове. Тоест, радвате ли се в момента, че единственият опит, ако щете, от 10 години насам нещо да се промени в тази система, вече е в историята? Ма тук говорим за единствен опит, но некадърно прокаран опит. Тоест, вие не сте против промените, а против това, че Великото народно събрание трябваше да бъде събрано, за да ги реши. Това правилно ли ви разбирам? Не, има и много неразбори вътре като идея за предложение, защото, вижте, отново беше политически натисната тази идея. Тоест, разграждането на моделът на управление, аз не говоря премахването на конкретни политически фигури, разграждането на модела на управление касаеше не просто премахването на един човек и назначаването на друг на неговото място, а дълбока реформа. Наблюдавахме опитите на Продължаваме промяната, Демократична България миналата година, когато правиха тази конституция, че всъщност искаха да овладеят, т.е. да вземат съдебната система от ръцете на един човек, да я присвоят за себе си и да превръщат отново в бухалка. И тогава се задава въпроса, добре, след като... Доказателства за тази теза, това, че се намалява времето, в което ще управлява главния прокурор, или това, че ВСС се разделя на две. Къде виждате в тези промени, които сега бяха върнати от Конституционния съд, доказателство за вашите думи? Влиянието на десния сектор в съдебната система. Нали до сега влиянието беше друго? Влиянието сред прокурорите. Те са разделени на части. Той е една срастната верига. Като започнете отгоре от главния прокурор, после мидите надолу по всеки един прокурор. Примерно, аз ще ви кажа два примера. Има такъв народ, искаше прокуратурата да е децентрализирана. Има такъв народ, искаше главния прокурор да се избира пряко от хората. Вижте каква хубава идея. А не, защото е на Има такъв народ, просто защото ще свърши практична работа. Едно е да обществото да избира личност на главен прокурор с много сериозна представителност, над 50%, както между другото избираме президент в държавата. Така той ще е представен и много по-независим. Другото е тези, които са на власт, да си слагат удобния главен прокурор, който да потулва там делата, които касаят конкретни хора, да ги защитава и да ги представлява. Това ли са вашите предложения, с които вие ще пък ще... Тези ще предложения... дадете на обществото надежда, ние ги дадахме още преди да се... Ние ги дадахме още на обществото и в парламента, преди въобще да се съберат да пишат тази конституция. Изтряскащо тогава е, че Христо Иванов потърси за приятел и съратник в правенето на конституция и съдебна промяна в съдебната власт, Делян Пеевски. Извинявайте, но тогава в парламента също имаше доста широк парламент с доста широка представителност от политически формации. Тогава те не потърсиха разговори да чуят конкретните идеи на останалите политически формации. Побързаха да чуят това, което ще им каже господин Пеевски и господин Борисов. На вашите гласове не могат да разчитат, вероятно с Делян Пеевски, поне както се казва, гласовете са били на лице. Да правиш съдебна реформа с тези, заради които се допълниха площадите преди 3-4 години, абсурдно, извинявайте. Господин Балабанов, кажете, факта, че вие толкова така силно критикувате оставането на служебния кабинет и неговото конструиране по този начин, по който е в момента, по домовата книга, както се казва, е защото не смятате, че това е правилният начин, или защото просто искате президента в лицето на Румен Радев да има повече правомощия? Никога не сме визирали конкретна личност. Искам един път завинаги да изключим спекулациите, че нещо в държавата се прави, за да се облагодетелства конкретен човек. Ние, спазвайки закона, искахме да има ясно разделение на властите. Президентската институция като такава е независима. Дали ще е господин Радев или друг президент, тук закона касае президентската институция. И би било добре, когато държавата е в криза, една независима институция да определя служебен кабинет, който да провежда изборите. В момента какво наблюдаваме? Служебен кабинет, който обаче е тясно партийно зависим. Господин Главчев, при цялото ми уважение, припомнете си, беше председател на парламент от квотата на ГЕРБ. Ярка политическа фигура на ГЕРБ. Отдолу служебния кабинет, достатъчно сме анализирали по студията, кой на кого е човек.
вътрешния министър, отдавна стана ясно, че всъщност Кирил Петков го предложи, лъжейки цялото общество, че е на Продължаваме промяната на Демократична България, но отдавна има съмнение и достатъчно спекулации по темата, че всъщност разбрахте, е на друга политическа формация. Но факт формация. Е, че искате служебния кабинет да се върне под опеката на президента. Ви бяхте предлагали и промяна на системата, за да може президента да бъде този, който да е така официално начало на държавата. Говори ли за едни отношения с президента, които според вас биха довели до връчването на третия мандат на вас? Вижте, пак искам да внеса разяснение по темата. Винаги сме мислили за това институциите да бъдат независими. И ви давам един прост пример с идеята ни за референдум. Отговорете, за президентска... Отговорете, моля ви, за мандата, защото има малко ще, време. Ще отговоря за мандата, само да довърша по отношение на президентската република и референдума, който се опитахме да направим. Както знаете, господин Радев по Конституция, втори мандат за президент, трети мандат Конституцията не предвижда. Тоест, ние търсихме изход от политическата криза при положение, че парламента цикли и видимо в последните 4 години може да се произведе стабилна държава. Затова търсихме изход и питахме обществото. То тогава не беше готово, но ако тази криза продължава рано или късно, може да се събуди трети с друга мандат. Идея. Продължавате ли да го искате? Третия мандат президента, доколкото знам, спазвайки конституционната процедура, ще избере на кого да го връчи след в други ден, в понеделник. Ние сме готови да го получим, разбира се. И ние това го казахме още преди да връчи първия мандат, познавайки вътре ситуацията в парламент. Какъв шанс дават обаче този мандат да бъде реализиран, ако бъде даден на вас или на когото и да било? Но хайде на вас. Питам в момента, има ли държавници? Това ще е тест. Дали има държавници или има партийни лидери, които са с болно его, залагайки цялото българско общество. И ви давам конкретен пример. Нали ги слушате? Излизат по телевизията в момента и казват, сега нищо няма да стане. Тук този парламент е мъртвороден, давайте да ходим на избор. Обаче след два месеца ще стане. Как така, бе, уважаеми колеги, партийни началници? Обществото за какво ви прати в българския парламент? Да работите и да решавате кризата? Или да си гаврите с него и да кажете, сега нищо няма да стане, ще изхарчим едни нови 100 милиона и след два месеца, аз ви обещавам, този, който ходи е първа политическа сила в момента, аз ви обещавам, че ще ви оправя. Обществото наблюдаваше 30 години хора, които ги оправяше, не остана много впечатлено и доволно. Затова ние в момента сме единствената партия, която продължава да показва разум в 50-я парламент. И ще ги тестваме, ако мандата дойде в нас. Обаче, според вас, по-скоро има шанс за кабинет с третия мандат или по-скоро не е реалистично? Това ще разберем в следващите дни. Единственото реалистично и логично за мен е да видим имат ли воля да седнат и да говорим по конкретна програма с конкретен срок. Защото знаете ли кое е реалистично? Част от тях да правят същото. Моля? Те не опитаха ли част от тях да правят същото с вас, ама не получиха вашата подкрепа? Не, не опитаха, защото в опитите си те конкретизираха конкретни неща. Ето, наш вие министър конкретизирате напротив, неща. Ние конкретизираме няма да се... програма. Тя програма с конкретни срокове, а не личности. Те заложиха партийни личности. Те също говориха за програма. Напротив, спомнете си Бойко Борисов, който каза, искам министър-председателя да е от ГЕРБ, искам външния министър, искам министъра на отбраната. Предложи своето правителство, ето ППДБ тръгнаха с програма, която също не срещна подкрепа. Тоест не е ли същото? Напротив, искам да видим наистина има ли воля да изпълнят тази програма с конкретни срокове. Давам ви пример. Вие сте български граждани и виждате в програмата конкретна тема и политика, която трябва да се изпълни. И казват, абе, тук пишеше, че вие ще се справите с този конкретен закон, примерно октомври тази година. Защо не го направихте? Кой ще носи тази отговорност? И излезте и си подайте оставката, така е честно. След като си намери воля за всичкото това, тогава идва ред да си потърси експертиза. Аз съм убеден, че експерти има навсякъде, които могат да я свършат тази които, работа. Вероятно, може ако пак не отиваме на избори... Да. Ако не отиваме на избори, ще видим обаче решението на президента. То вероятно би обърнало и нашия разговор. Станислав Балабанов от Има такъв народ в студиото на Събуди се. Вижте с какво продължаваме.